Здравейте! Когато готвите зеленчуци в сувит, имайте предвид, че те са много леки и затова изплуват отгоре на повърхността на водната баня. Затова ви препоръчвам да слагате отгоре някаква тежест. Ето сега ще ви демонстрирам. Ето тези, вижте, стоят отгоре. Слагаме ето тази решетка и отгоре с тази тежест слагаме върху решетката. Но преди това може да използваме нашата тежест и за други неща. Ето сега слагаме отгоре. По този начин тежестта не позволява на зеленчуците да изплуват на повърхността. Аз бих ви препоръчал, когато работите с температура, която е по-висока, примерно тази в момента сме нагласили нашия сувит на 85 градуса за 45 минути, ви препоръчвам да работите с щипки, защото водата е много гореща. И на здраве! 0%. Такава помощна решетка и тежест отварачка и други тежести може да намерите на нашия интернет магазин.